Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Интернет Кафе Симулатор. Преди да правим каквото и да било, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да ви напомня, че днес започваме стримовете за месеца. Така че 16.00 ви очаквам в Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете най-горе в описанието. Освен това, ако искате отстъпки в OZOMBG, може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22. И разбира се, ако си търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Сега, има нещо изключително важно, което трябва да знаете. Тъй като ми се наложи да си преинсталирам компютъра поради проблем... Не, нямах вирус, просто стана проблем с Windows-а ми. Малко ми се изгуби сейфа от играта, но искам да бъдете спокойни, защото съм се развил почти до същата степен, до която бях и преди. Разликата е тази, че компютърът ми е малко по-смачкан, машината обаче, която е за аркадни игри, е най-скъпата и не ми носи 35 евро, а ми носи, или долари бяха, а ми носи по 120. Реално няма как да взимам повече от машина. Така, другото, което е, взех две копачки, за да мога да ми изкарват пасивни пари, докато стоя АФК или върша някакви други неща на компютъра, така че да мога да се доразвия до същата степен, до която бях стигнал сега. Този тук ми изглежда на крадец и стои пред кафето, което не ми харесва. Освен това, имам доста спестени пари, с които сега ще можем да доразвием кафето. Разбрах, че реално няма смисъл от разширяването, което направих първоначално, така че тук съм спестил ни $1400, които не съм похарчил. Така. Разполагаме с $4800, които сега можем да похарчим, така че да възобновим до някаква степен кафето такова, каквото беше. Разбира се, ще купим конзола, защото знаете, че преди имахме PlayStation или там каквото беше. Нека включим първоначално компютъра, за да отворим кафето. Нещо друго, от което мисля, че има наистина много смисъл, е да си наема персонал. Тъй като в момента изпитвам доза затруднения, но нека видим. Така, първото нещо, което ще направя със сигурност, една секунда, да купим врата. Ето така. И тип бокс, с което ще мога да ми оставят бакшиши. Така. Идеално. Доста по-добре. Имаме клиентка, заповядайте. Нещо, което ми направи изключително лошо впечатление, е, че компютрите могат да гърмят поради факта, че са твърде загряли. Този крадец ли е? Какво е? А, не, мина през машината. Тази стоя за много малко. Добре. Както и да е. Пожаргасителят трябва да ми е винаги пълен или поне да има малко. Мисля, че има, трябва да купя още един резервен. Ще го направя при първа възможност. Имаме машина за хот дози, която не знам какви пари ще ми достави. Машина аларма за кръци. Това задължително трябва да го инсталирам, защото докато играя на онази игра, от която сега мога да изкарам едни бързи пари, защото съм натрупал наистина доста точки. Ето тази. Имаме 2600. Това са ми едни $260. Там се развих до същата степен, до която бях стигнал. Така. Та гуто. Добре, сега това как ставаше? Играта ли беше? Я да видим, че съм забравил. Аха, да, в играта ставаше. Мисля, че е този. Да, този е. Така, готово. 260. Изкарахме бързи. Този иска безкрайно време. Нека направим поръчката на PlayStation-а. Един климатик трябва да взема. Значи най-хубавият е 1100. Направо него ще взема, защото разполагам с пари. Конзолата... Този май се тръгва без да плати. Да, вижте го. Алармата се задейства. Чайте да не ударя някой по погрешка. Че напоследък доста често така се случва. Полицай, моля ви се, спрете го. Между другото, имах доста ядове с полицията.
защото такива гадове ме атакуваха и полицаите обвиняваха мен. Отпустаме, не мога да повярвам. Така, за 2 долара! За 2 долара се наложи да му спукам физиономията. Нека почисти малко. Аз мисля, че доста добре ще развим това кафенце. Здравей, приятелю, так му почиствам. Този е за компютъра. Ето, виждате ли колко е приятно да идвате така по 120 долара, без реално да правите нищо. Мисля, че доста по-добре инвестирах парите си за разлика от предният път. А оценката все още на кафето не е добра. Докъде бяхме стигнали, една секунда. Золите. Значи най-ефтината е 800. А, не, всъщност има по-ефтини, така. Мисля, че този си тръгва без да плати, благодаря ти. 10 долара, виждате, компютъра не изкара никакви пари, защото е наистина ефтин. Но компютъра в момента не мина на цел. Нека добавим най-скъпата. Само че е PlayStation. Падам си по тях повече. 2400. Така, 2500 станаха. Крипто. Разполагам и с доста крипто, тъй като тя обаче в момента е паднала. Предпочитам да ня продавам. Защото разполагаме с ето толкова. 1900. Значи аз ги продавам над 30 000, тъй че ще станат 2000 нещо поне. На следващия ден. Конзола взехме. Един хубав стол да вземем. Няма да бъде най-скъпия със сигурност. Нека ето този. Така, Limitless. Този ще се опита да избяга, сигурен съм. Стол взехме. Джойстик. Трябват ни 2 джойстика. Това ето такива джойстика. Ето такава маса всъщност не. Тази е за конзола, изглежда наистина много добре. И телевизор ще ни трябва. Като ето този телевизор. Цената ще стане 4500. Добре, в такъв случай ще си продам криптовалутата, колкото и да не ми се иска. Просто искам да го закупя това нещо. Ето така. Даже това е най-скъпото. Джойстиците, предполагам, ще бъдат по-ефтини, затова нека вземем 2 по-скъпи джойстика. За да знам, че имам от най-хубавите. Джойстик. Най-скъпият джойстик, да. 600. Така, цената става 5400. Тъмън! Мале, направих май доста добър сетъп. Това трябва да ми изкарва доста пари. И... Опаля. Тези два майнера си вършат работата прекрасно. Скарват един хубав пасивен доход. Мисля, че е време да сваля приложението, с което мога да си намеря работник. Къде беше то? Ето тук. Сваляме. И трябва да купим някоя игра. Разполагам със 120. Опа! Някой тръгна без да плати май. Всъщност не си заслужава да го гоня. То реално няма да ми изкарал повече от 30 долара. Какво ще ях да правя? Реално компютърът ми не изкара почти никакви пари. Погледнете колко бавно върви. Аз трябва да следя тук цял ден, за да изкарам тези 120 долара, които машината ми ги изкарва за нула време. Да изтегля приложението за игри, което е Steam. За да купя някоя друга игра за PlayStation-а. Та реално всичките пари, които бях изкарал в началото на клипа, бяха от всичко друго, но не и от компютъра. Тъй като за начало мисля, че това е лоша инвестиция. Този ще си плати. Така, добре, браво на моето момче. Ето, седя 1 час и 20 долара. Няма що. Така, нека подредим малко. Опа. Тази маса ще я поставя ето така до мен. Между другото, платих си на този маняк да не ми спира тока. Вие ми казахте, че той ще ми бъде от полза. И наистина мисля, че е така. Този моб... трябва да видя къде да го оставям. Така е, така е малко грозно в тази стая, но какво да се прави? Първият джойстик пристига.
Така. Пак якото изглежда. Това е другият джойстик, стола. Секунда. Тук ще стане малко така пренатъпкано. $21. Аз като ви казвам, че този компютър не изкарва никакви пари. Сметката ми за ток, само от майнерите е над 100. Полиция, проверка. Спирам спокойно, нищо нередно не съм направил, господин полицай. Така, телевизора за конзолата. Тук имаме малък проблем. Ето така ще трябва да го сложа. Конзолата и аз какво друго съм взел? То само това трябва. Интересно. Взел съм нещо, което не трябва. А, не, климатика. Да. Трябва ми климатика. Ще го сложа, разбира се, над мен. На мен да ми бъде най-добре. Опа. Настройка. 23 градуса за мен е приемлива температура. Мисля, че в момента е включен. Или не, не знам. Би трябвало да е включен така. Тази врата обаче нещо заяде. Нямам идея защо. В момента е 4 сутринта и трябва да затваряме кафето, така че оставяме крипто, оставяме копачките да работят и се надявам сутринта биткоина да е скочил малко. Ще купим и други копачки, но трябва да развим и умения за още. Не знам дали мога да притежавам трета без умения. Така, да видим колко точки имаме. 44, това е невероятно. Тъй като купихме, всъщност ще отключим ето това. И нямам повече точки. Така. Вдигаме се нагоре. Идваме насам и лягаме да спим. Мисля, че кафето ми в момента, дори по-малко развито, е по-доходоносно от предният път. Разбира се, това е защото вече имах някакъв опит в играта. И тези пари, които успях да ги събера, ги събрах за по-малко от час. В момента, тъй като не съм пуснал този запис за фарм на пари, ще правя други неща, които разбира се ще са ми по-интересни на вас. Така, първото нещо, което сега ще направя е ще потърся персонал, за да мога да свърша една работа, която тази врата заяда обаче, определено. Нямам идея защо. Така, купуваме първата игра, която видим, не мисля, че има някакво значение. Имаме $340. Всъщност, нека вземем първите три игри, за да има разнообразие. След което да настроим парите на конзолата. Че някой веднага ще седне. Има някой реквест за конзолата, точно. В смисъл, вижте колко повече пари вади това в момента. Докато клиентът не се е разкарал там, няма да успея да му увелича цената, но определено вади супер много пари. Така, да видим как върви биткоина. Имаме сметка за плащане, 115, аз какво ви казах. Ако е само с компютъра, няма да мога да си го плащам. Биткоинът е скочил на 28 000, което значи, че няма да продавам все още. Това са ми $370. Тук някой май се тръгна без да плати ли, това е онзи, да. Мизерник, този дължи вече доста пари, трябва да го пребия. Чакайте само да се отдръпна, че полицията ще ми подгони. Погледнете го само с каква тениска е. Този сега поне едни $100 ще ги изръсти според мен. Господин полицай, моля ви се, нагледайте насам. Айде бе, $150! За това ви говоря, за компютъра не си заслужава да се бия. Загуба на време и евентуално изпуснат клиент, тъй като ако не го приема на време, клиента си тръгва. Можем да вдигнем цената до 5,6. Това се приема за нормална цена. $150 на час, така че някой ако дойде за 3 часа, са ми $450, което е много, много добре. Така. Имаме човек, който да бъде пазач за $300 на 5 дни. Чистач. Тежка артилерия. И човек, който ми привлича повече клиенти.
Ето този ми трябва за човек, който, за човек, който да следи за хора, които не плащат. Ето. Това ми хареса много. Имаме нов клиент. Limitless. Само искам да стоите и да гледате. Колко пачки ще ми докара този пич за Limitless. Така, сега мога да стана и да свърша малко работа. Ще трябва да отида да си купя бухалка до втората употреба. Не, всъщност този искаше да му взема бухалки. Така. Трябва да му намеря 3 бейсболни бухалки. Които най-вероятно ще бъдат пръснати някъде из картата. 120 долара, някой мина през машината. В момента мога да си штракам с пръсти и... да си прибирам просто парите. Здравейте, господин полицай, отново не правя нищо нередно, мога да ви покажа един среден пръст и да си гледате работата. Така. Амогус. Мога да му купя 3 бухалки, но той ми беше казал, че има някакъв бой. Ето, 3 бухалки по 40 долара. Къде е този? Гледайте го. Добре, че завива наляво и надясната, мога да го видя. Да, да, ма къде да му ги доставя? Нямам никаква представа. Здравей, здравей, охрана, батка. Това ме радваш. Този пич май стръгна без да плати. Не, този е натрупал 500 долара сметка. Майко мила. Пах ти, лудия пич. Времето му изтича обаче. Колкото идея е неограничено, явно има някакво време. Ще направи 600 долара сметка. Я да видим. Ще ми е много забавно сега, като се опита да не си плати, като охраната го ступа. Добре, времето му изтече, 601 долара. Плаща си! Евала, маняк! Просто ти правя евала. От ти си 600 долара сметка. Имам 1000 долара в момента. Скоро ще мога... Някой май го ступаха. Така, тук има наистина много, много букво. Трябва да почистим. Трябва да апгрейдем компютъра, че той не ми носи никакви доходи. Така че най-добре първоначално с него да се заема. За да мога от клиентите да изкарвам пари. Касичката, че нямаме нищо, да. Също никой не е дал нищо. Този каза да му намеря 3. Не е казал къде да му ги оставя. Добре, ще си ги оставя в кафето, така или иначе ще ми трябват. Вече не е, но... Здравей. Тук има дискове, празни спрелове. Яко. Не мога да нося втори предмет. Ще е добре да си взема пожаргасито, защото другият не го знам на колко дюрабилити е вече. А както казах, компютърът гърми. Така. Тази си плати. Имаме май неуслужени клиенти. Става дума за... Золата, пак безкрайно, а не 3 часа. Еми 450. Така. Нека му докарам на този бухалките. Надявам се да ги вземе, че ще му изчупа от главата. Това са ми 120 долара. Парите вече се завъртяха и... нещата от сега нататък ще стават все по-добре. Ето. Намерих му 3 бейсболни бухалки. И сега... Къде е той? Искам да си поговоря с него, че ми дължи пари. Здравейте, господин полицай. Не съм направил нищо нередно. Умряло куче. White space. И фат компютър. Трябва да видя кой е по-хубав и да го купя. Пяницата не го виждам никъде, ще го щупя от бой. Накараме да ги купя тия неща. Така да почистим след този. По-нататък ще си плащаме и за чистач, не бойте се. Няма да чистя вечно аз. Тая конзола обаче ще ми изстреля в космоса определено. Още
350. О! Кафето вече има по-добър рейтинг. Харесва ми. Я да видя дали имам някакви точки за развитие. Да. Ей, не ми стига две точки. Демит. Нищо. Живи и здрави. Този си тръгва. Няма да си плати глерите. Хедшот. Бах ти нокаута му наби. И не ме гони полиция. Че иначе аз ако се бия, полицията ми създава проблеми. Къде отиде този? Ехо. Тъна в дън земя този човек. Кълна се. Педобер! What? Е, това не го очаквах. Имаме клиент, това го чух. Два клиента даже. Леле, за малко да ги изтърва. Абе, аз парите имам ли ги? Мога да купя машина за хот-дог. Още един за консолата. Така. Кухня няма къде да я сложа. Нова стая. Всъщност, ако взема нова стая, ще имам място за кухнята. Така, нова стая. И... отново ще направя нещо, което по принцип не искам. Нов имейл. О, да. Още някой го ступаха. Харесва ми това пич. Реално дори да не изкарвам пари от него, поне знам, че клиентите ще плащат. Нов реквест. Моето кафенце и имаме пари за кухнята. Вече ни се отключи и туалетната, което е много добре. Нека видим сега къде е тази кухня. Аха! Тя е на тази страна. Климатикът ми падна обаче. Чуваме го. Трябва да преподредим конзолата. Нея ще я сложим ето тук най-долу в дъното. Ето така. И там ще сложа още една конзола след няколко епизода, най-вероятно. Или ако желаете да събирам пари извън... Ай, майко! За това трябваше да купя пожарогасител. Той е буклук. Прави такива неща. Този пич си плаща, май видял охраната отпред на какво е способен. Така. Опала. Бум. Телевизорът не се засича. Добре, засече го. И двата джойстика. Много странно, защо два джойстика при положение, че е само за един. Но както и да е. Сега ще има малко повече буклук. Тези майнери ще ги преместя в кухнята. Тук ще ми трябва готвач. Предполагам, защото сам нямам идея какво трябва да правя. Ако не... Пак къде си беше ли? Ау! Мога ли да попитам? Пазачът ми, какво правеше? Той пази само от едни неща. Но не, от, но не и от атентатори, което е проблем. За да не се занимавам с такива глупости, ще си нема и друга охрана. Че наистина, едно такова нещо ме дразни адски много. Деца. Всичко наново. Браво. Благодаря. Той компютър така ли не, че ще го сменям. Какво липсва сега? Мишка. А ето я. Намерих я. Трябват ни лампи, че тук е наистина много, много тъмно. Мале колко буклук има. Трябва да подредя. Чистач, готвач. Ще го развием кафенцето. После само ще штракаме с пръсти. И ще бъде невероятно. Да.
Само не знам как да правя тия букуци насам. Добре. Сега, ако не се лъжа, тук имаме храна. Но ни трябва готвач. Точно така. Това нещо обаче, хора, ще стане в следващият епизод. Така че до тук ще приключваме с днешният. Надявам се да ви е харесал и играта да ви става все по-интересна. Ако е така, искате да го гледате възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!